Болестите и лекарите. Синко, подлагай се на изпитание в житейския си път. И ако видиш, че нещо е лошо за тебе, не си го позволявай, защото не всичко е полезно за всички. И не на всеки всичко се харесва. Не се пресищай с всякакви наслади и не се нахвърляй на всякакви ястия, защото от много ядене се разболяваш, а от преяждане се стига до повръщане. От преяждане са измрели мнозина, а който е въздържан, ще живее по-дълго. Почитай лекаря заради необходимостта от него, защото и него Господ е създал. Да лекува му е дадено от Всевишния, а дарове получава от царя. Знанието на лекаря ще го въздигне и ще бъде на почит сред знатните хора. Господ е създал от земята лекарства и разумният човек не ги пренебрегва. Нали, чрез дърво водата стана сладка, за да се опознае неговата сила. Затова той е дал знание на хората, за да го прославят заради чудотворните му дела. Чрез тях лекарят лекува и премахва болестите. От тях билкарят приготвя лечебната смес и делата му не спират. Чрез тях идва изцеление за всички на земята. Синко, когато си болен, не проявявай нехайство, а се моли на Господ и Той ще те излекува. Остави греховния живот, протегни ръце към правдата и очисти сърцето си от всякакъв грях. Принеси благоухание и възпоменателна жертва от най-хубавото брашно и направи тлъсто жертвоприношение, като проявиш щедрост. Нека и лекар да присъства. Господ и него е създал. Той не бива да е далеч от тебе, защото имаш нужда от него. Понякога и в ръцете на лекарите се намира добър изход, защото и те се молят на Господа да се справят с болестта и да намерят лек за нея, за да бъде продължен животът. Но да попадне в ръцете на лекаря онзи, който върши грях към своя Творец. Амин. Премъдрост на Исус, син Сирахов. 37 и 38 глава.